Бога тя благотворява всички. Знам да сте ме сванали. Тук много яки хора, бе, поправи. Можете да поправям на мен. Тия мускули, бе, да поправите. Друга хрена. Вау. Не чрез сила, не чрез мускули, а че така ми каза гласа. За да не е хитър, нека да ви покажа какво прави. Той работи бавно, не бързо, колкото тебе. Ти бързаш повече от дявола понякога, да знаеш. Ти му помагаш с това. Дяволът работи бавно, понеже той се учи от Бога. Той не може да твори. Той вижда какво прави Господ и той го прави. Той е велик копирач. Той е копирач номер едно. Копи и пейства в живота си. И той го влага в живота на хората в църквите. Сега, обикновено Господ, дяволът прави така, че човекът да бъде невеж, особено в малцинството, роми, турци и така нататък. Невежество. Когато чувам, че някой ром има висше образование, аз се очудвам. Защо? Защото не са всички такива. Нали така? Нали така? Ако вземеш да ми кажеш, неграмотни са ромите, ти не ме очудваш, защото е така. Нали? Не ми идва нещо, примерно, гъм от небето. И той работи бавно. Първо те прави невеж. И евентуално, в бъдеще, ако случайно приемеш Господа и попаднеш на Библия, да не можеш да четеш. Иоанн 8:32 се казва, ще познаете истината, истината ще ви направи свобода. Значи вижте как той побеждава бавно и това му носи успех. Като ти не можеш да четеш и не можеш, в Псалм 1 се казва, който се наслаждава в закона на Господа. Иоанн 8:30 се казва, ако познаеш истината, и истината ще направи свободен. Свободен от какво? Добре, не един път си приел Христос. Всички сте приели Христос, нали така? Тогава защо имате нужда от освобождение? Значи, приемат ти Христос, да те прави свободен завинаги. Приемат ти Христос. Когато приемаш Христос, край на тебе вече имаш шанс да отидеш на небето. Обаче, докато живееш на земята, ти трябва да бъдеш свободен от определени неща, в които си вързан в момента. Било от цигари, алкохол, робство, страх, болест, наркотици. Разбирате ли? Разбирате ли с какво става въпрос? Но ти ще познаеш истината и чак тогава ще бъдеш свободен. Обаче как ще познаеш истината? Знаете ли, че повечето хората в църквите слушат слово само от служба на служба? Знаете ли, че повечето хора читат Библията само от служба на служба? Имам предвид, даже не читат, проповедник ги чете. Знаете ли, че хора се молят само в църква? В служба имам предвид. Знаете ли, че повечето хора хвалят Господа само в църква и то някой ги бута, особено хора, които са пред. Дигай ръце, сяви ръце, направи нещо. Знаеш ли какво имам затворение? Днеска сме говорили върху тези теми, обаче някои неща ще ви повтарям, понеже вие имате нужда. Аз виждам, че имате нужда. Не да ви науча да пеете, да не ме разбирате правилно. Певците няма да отидат на небето. Даже и проповедници няма да отидат на небето. Значи и хвалителите няма да отидат на небето. Не бързате да ми хвалите камъни. Ще отидат на небето само чистите по сърца, така казва Матея 5 глава, Исус. Чисти сърца. Еврей 12:14 казва мирен и на вас същение, без който никой няма да види Господа. Значи ето това са хората, които ще отидат на небето. Така че ако мислиш, че идваш на църква, отиваш на небето, губиш, знаеш. Ти се лъжиш. Но какво имам предвид, хвалики името на Господа? Понеже виждам ви, аз ви карам, нали, казвам ви, направете неща. Вие си мислите, че да хвалиш Господа е под твоето достоинство. Нали? Някак така си мисля. Сега ще дигам ръце. Съм толкова брат, че... Нали... Някакви я мисля, да? Да хвалиш Господа означава да го почиташ. Сега ли ще ти ръце и ще паднеш на колене и нещо ще направиш? Това означава, че ти оценяваш Господа. Знаете ли,
Ако не хвалиш Бог, това означава, че Бог не е стойностен за тебе. Чета в момента. Ако не хвалиш Бог, това означава, че Бог не е стойностен за тебе. Ти не го цениш. Ако в момента ви казвам, докато пе, нали, хвалих Господа, и ви казвам, изгледайте си ръцата, отворите ги широко, сега ще кажа на Господа и пусна горе три диаманта и 24 карата по един бордюр, понеже улицата по Златово, нали горе. И ви, аз ви, повярвайте ми, че ви ще направите. Така, ще гледате. Аз ще бъдеш другия, чакай. Но Исус е по-ценен от това, защото по-нещо Той го е създал. В този закон и 8 глава там се казва, че Той може да те благослови, да преумножи златото ти, обаче първо, ако имаш Господа. Ето що се казва, да се е царството на Бога и всичко друго ще ти. И, знаете ли, Исус бе, без Библия. Как успяхте? Приятели, Сатана е хитър, обаче не е мъдър. Хитростта му работи бавно, обаче е успешен. Поради невежето на църквата. Народът на Господа умира поради нямане на знание. Директори Качос. Береш на канал. Професори Качос. Какво да кажем за Библията? Какво ще чета сега? Беше хладно човек. Кой ще дойде днеска? Брат Дони от България. Ще се моли за мен, ще се оправят нещата. Вау! Не, че няма да се оправят. Не, че Господ не действа и по този начин. Обаче има опасност, нека да ви кажа. Аз много пъти съм го повторил. Има опасност, че малцинството, понеже съм от малцинство и знам хитростта на малцинството, има опасност да използват дадения проповедник, който ще проповядва или който проповядва, да го използват като witchcraft, магиосничка или аз ги наричам на Божен екстрасенс. Аз ще искам отговора. Да. Защото ромите в света, преди да познават Христос, имат много дълбока връзка с тъмните сили. Кой е гледа на карте, кой кушен голеят, кой картешници, кой там горе и така нататък. И да, ромите сме номер едно. Пак Орбани, ония сватби, ония в сватбите, ония кръни и тия. Нали знаете? Имате ли петли в вашите домове в България, в основата? Петли, главите. Всичко това се знае, не искам говорим. Проклят ти и после вики си. Нали, навлизам още на дълбок. И когато даден човек не вярваш, патронски происход, приеме Христос, но не обновява ума си според Римляни 12:2, той просто си сменя лидерите и темата. В света, ако примерно темата ти е била само магиосничество и глюкарство, слачио, опингиас, темата ти е било това, и лидерите са ти били врачка и така нататък. Сега като приемаш Христос и ти просто сменяваш само темата, темата ти е сега вече Христос и лидерите вече не са ти врачки, аз съм на Божия екстрасенс, някой се моли за тебе. И опасността е, ако минеш през кръста, човек, който се моли постоянно за тебе, а ти въобще не правиш нищо за живота си, ти вече го преобръщаш. Не, че човека проповедника е магиосник, но ти го правиш за тебе такъв. Защото ти не минаваш през кръста. Вижте, няма живот без кръст, няма небе без кръст. Колко хора искате да спрете цигарите с магиосническа пръчка? Не мога да ги спра, някой трябва да се моли за мен. Това е глупост. Как аз ще се моля за тебе да спре цигарите? А не взимаш ли решение, никой няма да те накара да спреш тегарите. Преди покаянието е база решение. А не, Господи, благодаря на Господа, ония брат се моли за мене и вече не пуша цяла кутия. Намалих и на 15. А? Нали? Виж как знаете. Как реагирате веднага. Нали? Приятели, не си сменете само темата и лидерите, минайте през кръста. Окей? Това е просто подготовка при да говоря за хваление. И си носете Библията. Нека да ви кажа едно нещо, което Бог ми даде да го видя като откровение. Всеки човек, който идва на църква и не си носи Библията, и не се моли, и не хвали Господа, просто само посетител, такъв човек демонстрира какво прави дома. Човек е разкрит. Той не може да се крие.
Ако носиш Библията в църквата, това означава, че ти го правиш и вкъщи. Ако нямаш такава в църквата, ти и вкъщи нямаш. А, имам три, даже в компютъра. Да, ма никой... Ти не си познаваш и си се срещвам за тях. Ако ти в църква не хвалиш Господа, ти в дома си не го правиш. Ако ти не се молиш в църква, друг се моли постоянно за тебе, ти вкъщи не го правиш. Човекът е разкрит от Бога. Няма къде да бяга, няма къде да се крие. И затова, че човекът демонстрира обикновено какво прави вкъщи, това го демонстрира в църквата. Ти го демонстрира и на улицата, между другото. Това е за въведението. Сега нека да отворим, искам да ви говоря за хваление, понеже хвалението може да помогне много. Ще говорим върху това, че хвалението е в полза на човека. Кажи, хвалението е в полза на мене. Хвалението е в полза на мене. Сега, да не си мислите, че ваше ще ви хвалиме. Някой не се обърне нещо. Нали, че тебе ще хвалиш тебе или не ще хвалиме. Когато хвалиш Бога, резултатът от това, ползата или примерно на тази помощта е за тебе. Кажи, за мене. Често пъти, даже бих казал 90% в България ромите чуват гласът на дявола, колкото на Бога. Искате ли да го тествам да видите? Искате ли? Искате. Само един човек иска. Добре. Пак достатъчно да ви предизвиквам. Колко хора от вас дяволът ви е казал, когато сте били за първи път кръстени в света, докато сте говорили на езици, и дяволът ви е казал, мислиш, че това е Бог, това ти си го измислиш, това ти си го говориш. Не вече да са колкости. Да гледи сте да ви броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Видяхте ли? И това е чий глас? Чий глас е това? Продължаваме ли да ви покажа, че чувате повече вас на дял, колко на Бога? И ще ви кажа защо. Защото умът ви не е обновен. Да, вие сте си предали живота на Бога, обаче Бог иска само живота ви. Нека ви кажа нещо. Може ли един цар, когато каже нещо, той да умолява? Има ли такъв цар или имал ли такъв цар, освен Ахав? Няма цар, който да просто моли, моля ли се, бе, обичайте ме. Бог каза, заповед ви давам. Да обичаш Господа цяло сърце, душа, ум и сила. Повторете, сърце, душа, ум и сила. Колко станаха? Четири сфери Бог иска от тебе за него. Ако в тези четири сфери си окей, врагът няма къде да те докосне. Защото повечето хората от християните си предава, да кажем, сърцето. Обаче душата им не е предадена в Господа. Ще кажете, как душата ми не е предадена? Нека ти кажа нещо. Когато душата ти не е предадена на Господа, а само просто си приел Господа, той е душевен християнин, защото не развива духът си, и той се движи само в три области. И това са ум, чувство и воля. Каквото да прави в църквата или в дома или в бизнеса, той се чувства. Чувствам, че няма да станат нещата. Чувствам, че не мога да отида днес на църква. Чувствам, че оня човек ме мрази. Той винаги чувства. След това второ ниво. Аз мисля, че у нас виж колко криво не гледа. Все мисли. И след това навлиза в трето ниво за решение. Един вид взима воля на база на това, което му са казали чувствата и мислите. И той взима решение, обаче неправилно. Неправилно. И това са сферите, където обикновено човек се движи, който не е предал душата си. А ако си предал сърцето и душата, а пък силата и умът си не си предал, нека да ви кажа примерно за силата. Ти си, да кажем, че всичко си предал, само силата не си предал. Дявол там каца. Нека да ви кажа набързо една прича или... Не знам, но е много хубаво. Един човек е решил да приема Исус да го покани в дома си. Той вика Исус в дома си. Исус звъни на вратата, покава го и човека му дава най-хубавата стая за Исус. И човека радостен и щастлив, че е приел Исус, сказа, аз приех Господа и най-хубавата стая му дадох.
И след това звъни обаче, минават се дни, звъни и друга личност. Сатана. И човек отваря. И докато отваря, Сатана е влязал и къща, обърна скалата надолу. И той, и Сатана разруши живота му, избяга и започва плаче. Отива в стаята, те е предал на Исус. Казва: Исусе, нали те приех, какво стана? Погледни, ако му направиш живота ми. Той каза: извинявай, Гошко, примерно. Коя стая си ми дал? Ми ето тази. Ела сега с мен. Виж, нещо да е объркано или докоснато нещо от врага. Той казва: не, само това ми даде. Да продължавам ли? Той каза: ааа, значи и кухнята ли трябва ще дам? Той каза: ако искаш, давам ти я тогава. И след това дява пак и до пак прави поразили в останалите стаи. Докато не му идва кълът, че е същност от домакин, той трябва да стане гост, а Исус стане домакин. И те, когато звъни дяволът на вратата, не той да отваря. И когато напоследък, когато той продаде всичко вече на Бога, звъни дяволът и човека вече отзад Исус отваря. Защото вече Исус е господаря. Ето, защото днес съм го казал, ти можеш да си приел Исус, обаче не си го направил твой пастир. Ще кажеш: добре, аз съм го направил мой пастир. Ако си го направил, провери, имаш ли нужди? Имам предвид нужди неснабдени. Вижте, всички имаме нужди. Но едните са снабдени, другите не са. Защо? Защото ти не си направил Господ твой пастир. Господ моя пастир няма да остане в нужда. Защото той ми ги снабдява. Заради какво? Понеже благост и милост мене ме. Знаете ли, християните, които си предават сърцето или душата и ума на Господа, само силата не си отдава на Господа, или всичко останало дава само душата, не дава, или всичко останало дава само, просто нещо не дава от живота си, нека да ви кажа на какво прилича. Те са вън от присъствие на Господа. Въпреки че имената им са записани в книгата Живот и вяра, че са спасени, те търсят благост. Отивам сега в Кипър да работя. Отивам в Стара Загора, отивам в Китай, в това, и те гонят. Аз не преквам никого. Но те гонят благост и милост. Докато когато ти следваш и правиш Господ твой пастир, благост и милост, тебе не следват. Защото проклятото Исус е взел още от Гецеманската градина, когато Бог прокле Адам, той каза: с пот ще прехраниш, ще дадеш хляба си. Но помните ли, че потъмни Исус в градината се преобърна като голем капки кръв? Това говори, че същата пот, която беше проклет Адам, вече той е взе Исус на Гецеманската градина. И забележете, отново градина. В Едемската градина това, той получи това, което от Бога, защо се греши. И отново в градина му даде възстановяването. Пота нещо стана от пот на кръв. Защото там, където има кръв, значи говори за изкупване на грехове, за спасение. Значи там Господ също ни благослови. За две думи, като работиш, няма смисъл от пот. Виж, може да имаш такава пот, но да нямаш... Оф, утре кредита, не можеш да спиш. Утре проблемите, какво ще правим? А виж какво казва Исус, той е за Псалм 149, отворете. Псалм 149. Пети стих. Светиите, кажете светиите. Светиите. Значи християните. Ще се радват на леглата си. Какво означава? Като лягаш, нямам да се безпокоиш какво ще стане утре. Ще вържем ли двата края или ще ги развързваме? Ще лягаш, понеже той е, който студява твоите нужди. Нали? Не трябва да говоря за хваление, аз много отивам на... Добре, искам да ви говоря за хваление и да видя, че какво хвалението прави във вашия живот. Отворете на Псалм 8:2. Чуйте, от устата на младенци и кърмачета приготвя си хвала, за да заставиш противниците си, за да накараш да мокне врага ти от мъстителят. Бог поставя хвала в устата на младенци и сучещи. Тук не става въпрос за малки деца. Да, Бог и тях ги приема, когато го хвалят и така нататък. Но тук става въпрос за млади и сучещи в духа. Може да си на 80 години, обаче духът ти да е млад.
и да сучиш, от Бога да сучиш, твоите идоли да бъдат от Него. Само 77 каза, че всичките музиканти и певци или свирачи ще кажат, всичките ми идоли са в тебе. Де факто ти пиеш от Него. И когато ти си жаден и гладен и пиеш от Него, Бог приготвя и поставя хвала не само в устата да пееш, а в живота. Кажи в живота. И виж какво казва. За да накара противниците си, за противниците да накараш да мъкне врагът и от мустителят си. Приготви си хвалата да засрамиш противниците си, за да накараш да мъкне врагът и от мустителят си. Нали преди малко ви казах, че църквата от моя плоча чува гласът на дявола, от на Бога. Много от вас чуват и гласът на дявола, повярвайте. Няма да сполуча. Сигурно ще се разведе. Сигурно той не ме обича вече. Или някаква болест идва врагът и ти нанася болест чрез различни неща. И ти казваш, сигурно ще умра. Дяволът казва, да, ще умреш, показва ти, примерно, сънища. Донася ти болка, дори да я чувстваш болката. Обаче, когато хваниш Господа, твоят враг и отмъстител мъква в живота ти. Мъква. Кой е твоя враг? Твоята болест? А те са демони. Нали? Примерно, бедност, това е също демон. Каквито да са страховете, които ви донасят врага в твоя живот, когато започваш да хванеш Господа, нещо се случва в твоя живот. Ето защо, когато някой искаш, както случая, искам да ви накарам да знаете какво прави хвалението за вас. Хвалението не е просто си пееш, как беше редът от църквата сега. Три песни, две бързи, една бавна, дарението, проповедника, молитвата, чао. Така ли беше реда? А къде е Господ от целия ред? Знаете ли, приятели, има опасност църква в името на Бога да се събере без Бога. Или ще го кажа по друг начин. Много пъти празнуваме Рождество Христово без Христос. Ето ли колко пъти? Спазване на традиции и обичаи, но Христос го няма. Христос обитава хвалението на светиите, в събранието на светиите, които хвалят и издигат името на Господа, сега ще го покажа. Така че хвалението, когато хвалиш Господа, за тебе в твоя живот става твое неща. Кажи, в моя живот става твое неща. Когато хвалиш Бога, врагът мъква в твоя живот. Разбираш ли, мъква? Дори ако имаш врагове, хора, които те мразят и говорят против тебе и искат да направят зло, те дори мъкват. Бог пък така прави нещата, че да ти си извинявате. Прощавай. Да, но къде е твоята хвала към Бога? Къде е твоята хвала? Деяния 16 глава 25-26. Но посред нощ, когато Павел и Сила се молиха за хвали на Бога, а затворниците ги слушаха, внезапно стана голям трус, така че основите на тъмниците се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите на всички се развързаха. Павел в затвора. Не в хотел с 5 звезди. С вериги. Един затворник посред нощ би трябвало да спи и да почива, защото през деня ги бият, поне през нощта да вземе да спи малко. Но те започват да хванят Господа. С риска, че затворниците може да скачат да ги бият, понеже затворниците искат да спят. Един затворник, когато е затворен заради греха, който е извършил и си понася наказанието, затворниците не са хора, които са пълни с мир, те са пълни с омраза, с зла, те стават направо убийци, бих казал. Даже някои от тях са убийци, те са това са затвор. И представете си, риска да започва той да хвали Господа е също на това, че затворниците скачат да ги прибият. Но затворниците слушаха. Защо? Пита ми защо. Кажете защо. Не, вие кажете защо, за да ви говоря. Искам комуникация за вас. Комуникация, разберете. Моля, искам комуникация. Не сме толкова хора, че да не се чуваме. Знаете ли защо затворните слушаха, не са скочили или да се бият или нещо да направят? Видяха благоволението на Господа го добавя. Нека отидем в Деяния на апостолите. Деяния на апостолите 2.46.
И всеки ден прекарваха във ванна едини духове, разчупваха хляба по къщите си и се хранеха с радост и чисто сърдече. Вижте 4 седмици. Като хваляха Бога и печелиха благоволението на целия народ, а Господ всеки ден прибавяше към църквата на тези, които се спасяваха. Като хваляха Бога и печелиха благоволението на народа. Вижте, аз никъде не съм чувал апостолите или примерно някой от тях. Сигурно имаше някой, който да стои на тамбура. По това време или тамбура, или... арфа. Но аз не вярвам, че те, примерно, като започнат да хвалят на Господа, аз не вярвам, че те са пяли и с пеене получиха благоволението на народа. Спечелва. Аз не го вярвам. С начинът си на живот, кажете с начинът си на живот. Хвалата в техния живот дойде до такава степен, че тази хвала в техния живот спечелваха благоволението на народа. Знаеш ли, че в един момент, когато животът ти цъфти от всякъде, може животът ти да проповяда повече от твоето проповядване с устата. Знаеш ли, че твоя живот проповядва повече от твоето пеене. И хората могат да им помогнеш да спечелиш тяхното благоволение. И на база на това, че ти си спечелил благоволението на човека, Бог го прибавя в църквата. И забележете, не се казва, че Бог... А Господ прибавяше църквата на тези, които спасяваха всяка неделя. Всеки ден пише. Всеки ден. Вижте хвалението какво значение има. Разбираш ли? Хвалението не е само песен, да знаете. Да, и това включва. Хвалението включва здраво семейство. Благословени финанси. Откъде идват финансите ти? Правилни са източниците на твоите финанси. Много важно. Святост на живота ти, хвала от всякъде. Дори дрехите ти могат да носят слава на Господа. Разбирате ли? Дори дрехите ти могат да носят слава на Господа. Така че хвалата в твоя живот не само като песен, като начин на живот. Това, казвам ви, това спечелва благоволението на Господа в твоя живот. И ти спечелваш така благоволението на народа. И така Господ спасява хората. Разбирате ли? Вижте, те в затвора и затворниците видяха благоволението на Господа в Павел. Никой не е скочил да го закача. Те хвалиха Господа и вериги падат. Вижте, каза се, че основата на тъмницата се разклати. Знаете ли колко хора от вас живеете в тъмнина? В различна тъмнина. Казвам ви, но тъмнината във вашия живот няма и да помръдне, ако ти нещо не направиш в твоя живот. Когато започваш да хвалиш Господа цялостно, по начинът на Господа, според принципите на царството, не просто певец, казвам ви, основата на тъмнината в твоя живот ще започне да мърда. И вратище се отваря. Вижте, казва се, че всички врати се отвориха. Не две, всички. Знаеш какво говори? Че всички врати, които врагът е затворил за теб и за твоя живот, сега вече са отворени. Бог дава благоволение. Нови приятели, нови контакти, нов живот, нов сезон, нови финанси, нов дъх, ново изцеление, ново благословение. Всичко ново, понеже вратите се отвориха. И не само, веригите паднаха. Веригите, това са неща, които те вързаха в твоя живот и ти не може да правиш каквото и да е. Кажете хвалението, ако нищо не можете да запомните, понеже кажете хвалението работи в полза за мене. Хвалението работи. Той е насечено към Бога. С две думи, аз хваля Господа, Бог върши добри неща в живота ми. Аз хваля Господа, затворът се отваря в моя живот. Веригите падат от моите ръце. Разбирате ли? Това може да го видите. Също може да го видите в 2 Летопис 20-25, 20 глава, 20 стих до 25 стих, понеже много дълга историята, аз ще ви разкажа на пързо. Цар Йосафат поставя хвалението отпред, те отиваха на война. Царят поставя хвалението отпред и започва да хвалят Господа. Започва да хванат Господа и хаос и бъркотия идва в лагера на врага. Те започват да се убиват и да се унищожават един друг.
И докато стигат от там всички умрели, нито един меч, нито едно копие не е изкарал никой да убие някого. Просто хвалата си извърши работа там. И сега вижте отново как хвалата работи в твоя полза. 3 дена не можаха да приберат богатството. Освен че унищожиха враговете си, 3 дена не им стигнаха да приберат богатство. Хвалата може да ти отвори благословена врата, финансова врата, дори. Когато хвалиш Господа, когато му се покланяш, колко от вас сте го направили във вашето море? Аз съм сигурен, че никой от вас не го е правил. Да затвориш ти с Господа. Той го казва Исус, влез на вътрешната стаечка. Влез. Разбирате ли? Нека да ви кажа едно нещо, което е свързано пак с хваление и поклонение. Разбира се, това е свързано и молитвата, понеже в Псалм 149:6 там се казва, славословие ще бъде в устата на светиите и остър меч в ръката им. Един вид хвалението заедно с словото. Ако просто в твоя живот е само хваление, има преди пеене без слово, то е просто професионално пеене. Разбирате ли ме? Професионално пеене. И това нещо няма да работи в твоя живот. Хвалението върви заедно с словото на Бога. И когато, вижте, Павел, освен че пееше химни хваление, в хвалението имаше и пророческа молитва, така да се каже. Хем молитва, хем хваление смесено. Разбирате ли? Ето защо Исус казва, чуйте ме, ето защо Исус казва, бдете и се молете. Повторете, бдете и се молете. Някой от вас прави ли разлика между бдете и молете се? Аз съм сигурен, че повечето от вас го взимат като едно. Бдете е едно, молете се е друго, да знаете. Нека да ви кажа, молитвата, когато чуваш моли се, нали, Бог ти казва моли се, Библията казва моли се, молитвата има начало, има край. Кажи, молитвата има начало, има край. Примерно, решаваш да се молиш. Сега отиваме да се молим. Или сега, примерно, ставаме, айде да се молим. Имаме начало на молитвата и в един момент ще кажем амин, нали така? Значи има и край. Това е молитвата. А бдението какво означава? Нека да ви кажа какво се увеличава молитвата. Молитвата се увеличава в един магазин, който има работно време. 7 часа отваря магазина и вечерта примерно 7 затваря. Това е молитвата. Значи от 7, когато се отваряш сутринта, отиваш да купуваш. До 7 вече е затворено, ти не можеш да купуваш. А бдението е пак магазин, обаче без време. Казва се нон-стоп магазин, денонощен магазин. Нон-стоп. Ти можеш да се молиш, докато караш кола, шарна, вака, прокол селя, мамбрая, докато метеш, докато миеш чини, докато можеш да се молиш да бдиш, духът ти да бди, умът ти да бди. Това е разлика между деление и моление, което е свързано отново с хвалене и поклонение. Понеже един хвалител, чуйте ме, ако има такива хвалители тук, един хвалител, ако няма молитвен живот, или по-точно, ще се изразя по-правило, служение без молитва е чародейство, кажете чародейство. Служение без молитва е чародейство. Знаете ли колко християни, хвалители, идват на църква, почват да спеят, Библия няма, те идват без Библия на църква. Такива за тях не съществуват. Знаете, те въобще не се молят. И забележете такива, защото аз ги забелязвам много в България. Когато се свършите тяхната част, свирят, пеят, и вече тяхната работа е свършила. И ако са 4-5 души от хвалението, излизат си навънка, те си свършиха техната част. Излизат си навънка и те слово не слушат го. При цялото време са навънка. Когато свършат проповедта, айде хвалението да дойде, някой тича. Викат ви. И от такива хора ще очакате помощ, примерно да докарат Божието присъствие и да ви освобождават атмосферата и да се. Хвалителите са толкова важни, колкото и проповедник, защото проповедник като се моли или като говори слово, той ни освобождава душите или ги отваря очите да видите по-добри неща. И музикантите, хвалителите също. Защото те пеят неща спрямо слово. Примерно, велик си Господи, добър си Господи. Обаче нека да кажа, аз имам едно поучение, за всяка музика стои дух. Много е важно какво слушаш. Няма да отварям Библията. Помните ли Давид свиреше с арфа, когато Саул го извика и демони напускаха Саул? Чрез хваление и поклонение демони могат да ми напуснат. Но чуйте ме, също и чрез хваление, което не е Божие хваление, няма нищо общо с Бога, демони могат да влизат във вас.
Моля? Хърто. Не е проблема с тела, а духа. Разбираш ли ме? Да. Не е проблема с тела, а духа. Какъв дух? Вижте Сатана, той се преправя на светъл ангел. Той ни идва в живота ти. Сатана съм. Ще ме пуснеш, няма проблем. Как ще го направиш? Той идва с нещо на Божия, на Божия пакет. Било на Божна песен, на Божна проповед. Проповеди съм, да, имам три печата. И три печата може. Нали знаете за колко три печата? Или тук не върви това? Не знаете, по-добре. Не знаете. Защото България много фирми има. Три печата, един вид, взеха водно кръщение, взеха Господа на вечеря, има къщи на света. Готови съм, за небето съм. Ти чува ли съм? Не си го чува. По-добре, че тук не го знаете. Значи не го практикуват, това е добре. Хора, разбирате ли, че за всяка музика стои дух? Трябва да се внимава. За всеки проповедник стои дух. За хвалител стои дух. Не може един хвалител, понеже говорим за хвалени и поклонени, аз това говоря за тази част. Един хвалител не може да живее в грях и той да хвали Господа. Той пръска същия дух, който е вътре в него. Извинявайте, говоря слово. Децата на Аарон са умряли поради това, че са се опитали да пожертват чужд огън. Разбирате ли? Вие трябва да промените неща във вашия живот. Хвалението работи в полза на тебе, насочено към Господа. Затова врагът е прави невежен да не ваниш Господа и външна църква. Вижте ли сте гел? Какво ще кажете? Хората имат нужда от освобождение. Съгласни ли сте? Амин. Нека да ви кажа обаче, което освобождава. Проповедник не може да освобождава. Никой не може да освобождава. Изпраща духът си и ти изцелява. Изпраща духът си и подновява лицето на земята. Изпраща духът си, дава ново сърце и нов дух. Дали когато се греши, той не се е помолил, Господи, не ми отнемай корона или трона. Той каза, ново сърце ми дай. Дух постоянно обновявай. Той разбра, че е нещо работа, вече е мръсна до него. И той поиска изчистване, освобождение. С това хора, ние имаме нужда от освобождение. Имаме нужда от покаяние. Имаме нужда от промяна. Дори не само в главата си, като пеене, като начин на живот. Ние трябва да носиме слава от всякъде. Не забравяйте, че никой няма да види лицето на Господа без святост, казвам ви. Може да знаеш проповедта от АБОЯ и просто да за 13 секунди да изговаряш това, което може да проповедаш за една година. И всичко да бъде окей. Но какъв дух стои за всичко това? Знаете ли, по плодовете ще ги познаете. Дори да съм аз в момента. Дори че ви казвам неща според Библията, ако не ви нося в момента, не ви нося това нещо мир, не ви дава надежда, не ви дава някаква нова насока, някаква ново виждане, гледаш как стоят нещата. И ако нямаме тази работа, отхвърлете ме, не приемете, значи просто дяволът ме потреби да го бие. Разбирате, дори аз не съм. Не правете компромис, когото и да е. Но ако имам мир, докато в момента ви говоря, или някой друг, ще разпознаете проповедник или хвалител, имате ли мир? Имате ли надежда? Това нещо дава ли ви надежда? Понеже има две личности, които обвиняват. И Святия Дух обвинява, и Исус обвинява, и Отец обвинява, но и Сатана обвинява. Но обвинението на Исус казва, или на Святия Дух казва, ти се грешил, но ако се покаеш, ще видиш един хвост. Има изход. Но обвинението на дяволът казва, край ти си грешил, с теб няма надежда, умри. Затова във всяко проповядане, във всяко хваление, дори да ви кажат грешките, дори да ви кажат неща, ако няма мир, ако не е справил мир дух, казвам, не го приемаш, това може да ви убие. Аз имам едно поучение, там говоря, никога не приемайте истината без духът на Господа. Понеже истината, когато върви без духът на Господа, ще бъдем като петровците. Петър изкара ножа и отсъчи ухото на гоника.
Той разчита на това, че Демек знае истината, той се защитава Господа и тръгва само с истина. Но Духът още не беше слязъл върху тях. И той тръгна, знаете ли колко петърци отиват по църквите и просто вместо да донесат живот на хората с истината, която е техния живот, те им отсичат ушите. Затова Исус отиде и изцелил ухото, не знаеш ли защо? Да ти кажа ли? Понеже в Откровение се казва, който има ухо, нека слуша. Не малко ще ви кажа в кръга на шегата. Затова казва Исус Бог, който има ухо, защото един вид повечето няма, понеже петърците се отрежи душите. Ние трябва да говорим истината с правилния Божи дух. Кажете, правилен Божи дух. Не искам повече да говоря, защото сигурно Лера и доста време. Искам да направим нещо специфично. Може ли, пастор Лев? Искам, понеже нямам кой да ми свири и ще помоля брат Тони. Искам. Моля да ти има. Има кой да свири. Ама имам предвид да свири това, което аз искам. Да. Всичко си. Дай му че къде е. Въпреки всичко, аз пак ще помоля. Искам да дойдеш, да се помоля за хората. Искаме да освободим правилния дух върху вас, защото вярвам, нека да ви насърча с едно нещо. Мога ли да ви насърча? Вярвам, че го вярвам, че Бог издига вождове, роми от различни точки на света. Бог издига ромите, защото Бог иска да донесе славата си в ромите. Колко хора го вярвате? Нека да се справим за малко.